Здравейте! Днес ще ви покажем кинезиолента Extra Sticky Logo. Какво представлява кинезиолентата? Тя е с хипоалергенно лепило, което държи добре, дори при мокри и екстремни условия. Много плътно такана структура има. Водостойчива е, дишаща и пропусклива за изпотяване. Предлага се в много различни дизайни и цветове, като този е с логото на самия производител. Може да се носи кинезиолентата до 5 дни върху тялото, като размерите, които са 5 см ширина на 5 метра дължина на ролката. Имате 180% разтегливост, която е идентична с разтегливостта на кожата, за да се осигури пълна свобода на движението. Състава на кинезиолентата е 97% памук, 3% нейлон и има ниска абсорбация на влага. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!